Поредна рокада в служебното правителство от днес. Промените са в здравното и финансовото ведомство, съобщават от правителствената прес-служба. За заместник министри в здравното министерство са назначени Катя Ивкова и доктор Динко Странски. За нов заместник финансов министър пък е назначен Методи Методиев. Освободени от поста заместник министър на здравеопазването са Тома Томов и Лидия Стойкова Чурбанова. От министерски съвет не съобщават има ли конкретна причина за рокадата.